Малката Шума се виждат уникални планини с снежения, ама само едни чистачки се скиват. Това всичко е сняг горе по планината. Много интересно, снега от върховете се прелива с облаците горе и не мога да се скива. В смисъл на око се вижда идеално, ама сега като гледам в екрана на камерата, изобщо не мога да се усети разликата. Къде е? Е, точно камерата фокусирам един много висок връх, ама тук сега на екрана го гледам, все едно облаците снимам. Дъжда. Ще се стъмни, иначе бих тръгнал по този брекия път. Е, сега как съм празен, как имам време. Там много бавно ще го катериме, де. Но обаче е уникално. От другата страна на тази планина е Испания. Аз от 2 часа и 44 минути съм карал до тук, от Сен-Джиронс, където се видяхме с Люси. И върховете е много красиви, но се не видят много. Аз не знам орлите, тия горе, по-миналата седмица, снимах страшно много орли горе в небето, ама от испанска страна.
Има го едно клипче, много реалист. Дали идват да ловуват и от тази страна на планината, не знам. Гледай на хотелчето в хола. Многото. Не знам Пиренеите ли са, кое е, точно на границата между Испания и Франция. Вие поне имате атласи и такива карти, на които ги има. То всъщност, аз не съм гледал, да може и на моята карта, ама не. Тук може и да го пише, ама не ми де. Еха, това къщенце. Падна батерията, сега ще го спра, да го сложа, да се зарежда, после в Тарвес пак да снимаме. Защото много красиво градче Тарвес. Просто толкова ме кефат тия върхове, че не мога да спра да ги снимам. Четвърти май. Тук е жега. Не, в момента е 13 градуса, да, ама от уния дни стигаше до 30. Нагоре в планината снег. То аз няма да се очуда. Не мога се сета миналото лято, приоли ми впечатление така лятото да са заснежени върховете. Може и да ми е направо впечатление, може и да съм го снимал даже, но никакъв спомен, аз нали не си пия гинко биловата и никакъв спомен нямам.
Трябва да взема хол да се прегледам. Що така забран? Та фирма сигурно е на Металик собственост. Тъпоти говоря, на Металика били собственост. В момента няма силна работеща фирма, която да не е собственост на евреи. Нито една голяма фирма няма. Страшно почваш да ме дразниш. Ще ти запуша устата, защото... А, тук отдаве... Снимахме... Каква бегачка снимахме тук? Сега видях от десната страна тая тиграта бялата. А имаше някакъв американски пикап, голям е, да, сега в момента се сещам, но сега го нямаше. Ей, какви красиви стълби е направено тук на това къщенце. От двете страни, за към втория етаж, много красиво. Това е много готино къще. Еха, скит. Ама това е болница Жулиен. Гати. То входа от другата страна е там, където е отворена портата. Та болница, кой знае на колко години бюро. Много красиво. Много обичам такива вътрешни дворове. Пич, не може ли оставиш задницата още по-навън? Ай, после ще снимам, като навлезем в градчето, защото ще падне батерията. А това точно дворче, тук съм го снимал със сигурност. И докато го снимах, не се видя то как дигна назад на гума скутера. Видя го с половин око, ама не завъртех камерата. Всъщност сега ще снимам докато падне батерията. Гледай какво дворче. Лъва отгоре. И е това дворче. Спомням, че го снимах пак и е така, чаках по светофарите един ден. Даже точно е този двор, станах и през прозорец, отворих десния прозорец и го снимах. Има го по клиповете. Вижте какво езерце готино. Страшно красиво. То с полото изобщо не се съобразява. Гъпти... А, е това къще. Уникално.
Хелм. Полицейска кола точно срещу мен, свалям камерата, защото това детска градина от 9 снимахме като идвах. Как буксува. Много красиво стена в брашлян така обрасла. А се сбутайте са. Това с бебето го чака тъпура с Peugeot-то. Ай мацката, дай газ. Ело като на Явор, същия Крайслер. Много як... Е, негър го караш, черен джамове. Те на играта много си падат по такива кули. Явор като го купи неговия Крайслер, аз му викам, бе ти лут ли си? Той вика, така трябва. Защото 40 000 евро даде за него, което е абсолютно безумие според мен. Аз 400 евро за кола ми се струва, че е много. И панадария хлеба, ма то ни с камион мога да се спре тук. Не, всъщност аз си имам за тази вечер хляб. Утре живот и здраве в Аудито. Ма в Аудито много често има моменти, в които отидеш и няма... Ля, как буксува камион? Гледайте как е направено тук до красота. И така къщичка. България някой ден стана такъв. Много ми се иска. Нашите деца няма да го вият, но внуците ни да много стане нещо. България да заприлича на истинска държава, защото е толкова запусната, разграбена, огрухана, че направо ми се плаче. Гледайте тук къщичката долу навес, това е на собствениците на бензиностанцията.
То тук повечето бизнеси са такива. Там му е къщата, там му е и сервиз, или бензиностанция, или магазин, каквото си има. Въпреки че вече такива малки магазинчета нямат, тия големите вериги отнеха бизнеса на средния предприемач. Това е съвсем умишлено, да? Това ровер, че малкото много ме кефи, много готино. Един ден едно беше спряло, така минах покрай него, се загледах вътре в него, много готино, една голема навигация. Пистина, това са басейни. Само че дали ще се види. Да, басейните виждат се долу. Такива. А това хотелче много готино. Снимал съм го и отдеве на идване го снимах, ама така отгоре, отгоре. Иначе пак в същата посока съм го снимал, много готино. Пише Гран При де Пало. Тук правят ли някакво състезание на Пало, не ми е ясно. Не. Досега не съм чувал на Пало да има състезание, но имаше голям плакат. Гран При де Пало. Тоест стопаджия така е застанал с тия. Ехам мацката с камила. Айде, деди, кайде, пресегни се и вземи това. А, дедо, това баба. То си трона за малко да даде фира. Тъпура. Така, от тук са Пао, Байоне. Та магистрала сме снимали много пъти. Иначе отляво ни остават планините. Ай, върто, пуснах гъста. Карай. Влизи, бе. Пуснах го, само ни отцапа джам. Мане, той е по-бърз от мен, бе. Ай, вандът. Това ще е последното клипче за днеска.
4 май, последния работен ден на седмицата. Живот и здраво, отивам в Памплона. Ще ги пусна да се качат тази нощ в YouTube. В YouTube е най-лесно, защото ги пускам и лягам да спам. В V-бокса, като ги качвам, трябва едно по едно да чакам. И страшно, и без това не мога да се наспа. Айде за последно да снимаме върховете. Виждаш ли се за дървета? Чингията някакви. Таратанци, нищо не се вижда.